На 29 юни отбелязваме Деня на занаятите. Чества се на църковния празник на Свети Петър и Свети Павел, Петров ден. Занаятчийството се възприема като стара традиция в ново измерение. Изпълнението включва множество дейности, свързани с ръчното изготвяне на предмети. От страницата на Камарата на занаятчиите става ясно, че 57 групи дейности се приемат за занаяти. Сред тях гранчарство, ножарство, везбарство, гайтанджийство, килимарство и много други. На улицата на занаятите във Варна, часове преди официалното й откриване, се срещнахме с някои от тях. Разкажете ни малко повече за вашия специфичен занаят. Ами да започнем, че обучението е страшно трудно. Това е специфичното и най-вече, че в Варненска област няма къде да го научиш занаята. Целите усилия са в изучаването при някои или в Скупито в Торян, например, на други учебни заведения, но във Варненска област нямаме и това е най-специфичното, че са големи разходи. А после обучението е 5 годишно, естествено първите години си чарак, после калфа и ако майстора, при когото си учил или училището, преценя, че може да се явиш за майсторско свидетелство, се явяваш. А вие от колко време се занимавате? Аз се занимавам от 9 години. От 4 официално съм майстор. Какво ви запали по този занаят? Аз работя селски туризъм в Слънчев бряг. Там се докоснах до един майстор, който си помагахме пред туристите. Аз знаех малко повече езици тогава от него, сега той знае повече от мене. Но така започнахме да си помагаме, ни горе-долу сме един набор. Започнах късно, което е много лошо за гранчарството. Изключително късно, но просто от тук няма къде. И започнах в Бургаска област, там 5 години. Обучение всеки ден, по 40 лева разходи всеки ден, което е значително голяма сума. След като завършиш обучението, почваш лека по лека от стари майстори да си купуваш машини, оборудване, инструменти, четки и желанието идва постепенно. Казахме оборудване. Какво оборудване е необходимо? На първо място гранчарско колело и пеш. Това е двете основни. Дали електрическо? Сега в момента повечето работят на електрически гранчарски колела. Скъпички са по 1000 и няколко лева, но много малко майстори продължават да работят на крашено гранчарско колело. И другото нещо е пещта. Пещта, естествено, много високи температури. Пещта трябва да е над 1200 градуса, което е значителна температура. И ние работим с червена керамика в България повечето, печем на ниски градуси до 1080, нали, на глазура, на бисквит печем до 900-950 градуса. И това е основното това. Да кажем за нашите зрители, труден занаят ли е гранчарството? Какви са вашите наблюдения като специалист в тази област? Много труден занаят, много изморителен, ние бързо се изхабяваме. Майстор, гранчар много малко издържат над 60-65 годишна възраст. Повечето се отказват до тази възраст и не си предават занаята. Както това дете, дядо му е майстор, гранчар, той се отказал. Някой път се случва да месим глина по 1-2 тона. Идвали са, тук има един майстор, на който отиват му ученици, много запалени, нали, то големи, не деца, големи, нали, аз ще направя това, аз съм много ентусиазиран. И на първите 500 кг, кога трябва да умеси глината, и повече не му виждаме очите никога. Много тежък занаят, изключителни килограми минават през ръцете, изключителни килограми. А голям ли е интересът към гранчарството през последните години? Какви са вашите наблюдения? Последните не. Последните никакъв интерес от страна на родителите да научат децата си. Но тази година може би търсят нещо да са по-различни от другите. Тази година интересът е значително голям. Мисля, че са разбрали защо трябва всяко едно дете да учи при майстори.
цел развитие и уважение в други страни, защото без да се знае традициите, навънка не ги уважават. А тук виждаме една купа. Предполагам, че е ваше производство. Тази купа е за... Колко време отнема изработката на нещо подобно? Като... Ами целият процес може да продължи до 5 дена. Целият процес. Изпичане, в зависимост колко изпичане има, това има едно изпичане, защото е сангобия, но има някои неща, които се изпичат по два, по три пъти. И самата пеш пече, например, на 8-10 часа, но изтиването е после още 12 часа, става един ден. Ако имате три изпичане, 3 дена там. Отделно да трябва да изсъхне още 2 дена. При нас се казва морга, мястото, в което трябва да съхнат изделията, влажно място, тъмно място, никаква слънчева светлина. Никаква. Повечето, които даваме уроци, слагат на тераста да го пече слънцето, то се напуква и викам, нещо ми се напукна. Ни обясняваме, естествено, че трябва на тъмна, на влажна среда или на някой работа да се сложи. Разкажете, не има ли специфични техники, конкретни техники, към които вие се придържате, правейки, изработвайки някакъв съд? Аз в момента изцяло съм вървя по течението на новите желания на самите подрастващо поколение. И в момента изцяло съм се обърнал към арт-керамиката. Имам нов проект, започнат преди 9 месеца. Керамични дръжки за кухни, мебели, шкафчета. Това е изцяло нов проект в България. Не знам, мисля, че съм единствения, който ги прави. Тоест, вие сте иноватор? Изцяло съм се обърнал в тази насока да подпомогнем хотелиери, да подпомогнем туризма. Сега колко собственици на хотелиери ще се обърнат към мене, това вече е друг въпрос. Но ние подпомагаме туризма във Варна да се засилва, да удължаваме сезона. Не знам те дали искат да се удължат своя сезон. Това вече зависи от тях. А преминавайки от тук, спират ли за хората? Какви са вашите наблюдения? Интересът голям ли е? Интересът, за пръв път даже усещам чувство, че има интерес за моя занаят. Зато и казах предишните години не, но тази година изключително голям интерес. Горд съм, че на ден се занимавам с българчета в пъти повече, отколкото туристи, което винаги това съм го желаял. Туриста си е турист, но предишните години бях разочарован, че само работя с туристи, най-вече с рускоговорящи. Тъкането е един от най-старите занаяти. Него представя Галя Николова. С него са се изработвали изделия за бита, за облеклото и украса. Разкажете ни малко повече за вашия занаят. Това е един от най-старите занаяти, без изобщо да преувеличавам. Чрез този занаят са се изработвали и преди и сега изделия за бита, за облеклото, както и аксесуари за украса. Точно за това той е присъствал в бита на хората от много дълги години. Преди няколко стотин години, естествено, са навлезли автоматичните станове и вече занаята като занаят е започнал да запада, естествено, което е съвсем нормално. Аз съм изключително щастлива, че съвсем случайно попаднах на този занаят и това да правиш нещо, не просто да си го купиш от магазина, а да го направиш сам със ръцете си, влагайки всичките си представи за красота, естетика, символика и практичност, разбира се. И това нещо да излезе изпод ръцете ти, просто усещането е невероятно. Аз наистина съвсем случайно попаднах на този занаят, защото съм инженер по образование и точно в другата противоположност, 25 години съм се занимавала с компютри. Обаче,
В момента, в който попаднах на курс по такачество, седнах зад стана и оттам насетне забравих компютри. Въобще компютъра почти не присъства в моето ежедневие. И съм щастлива. В много голяма степен. За съжаление, наистина хората вече, младите хора, не знаят, не са виждали стан. Изобщо не им идва на ума как се такат тъканите и че това нещо може да се прави на ръка. Затова усещам изключително голям интерес в младите хора, в децата. Децата, ето днеска имах една ученичка, която едва ме вдигнаха от тука. Тя беше 10 годишна. Наистина много е обсебващо това да седнеш зад стана и да започнеш да тъчеш. Вас какво ви вдъхнови да се занимавате с това? Има ли нещо, което ви накара? Аз мога да разкажа историята съвсем конкретно. С моята приятелка, най-добрата ми приятелка, на чаша бира си приказваме. Аз бях правила ремонт в къщи и казах, представям си килима, който ми трябва, но няма къде да го намеря. И тя каза, ами дай да го изтъчим. И започнахме да търсим, така една друга се навихме, започнахме да търсим стан, мислехме от някоя баба, стар стан, за 50 лева, ще си купим, ще изтъчем килимите и ще го изхвърлим. Не се получи, защото старите станове не са съхранени добре, не вършат работа. Започнахме да търсим нов стан. Там попаднахме на едни канадски, американски такива производства от порядъка на $1000. И вече идеята тъкмо започна да спада към нула, към минус даже. Попадаме на обява дърводелец изработва станове във Варна. Просто беше чудо за нас. Веднага отидахме си поръчахме стана. След два дена попаднахме на обява курс по такачество във Варна. Това беше втория курс, който се провежда във Варна и последен, след това повече. И така някакси за мен това беше някакъв знак. Нещата се подредиха. Отидох на курса, отидохме с приятелката ми, защото вече идеята беше набрала инерция. Отидохме с приятелката ми на курса, където попаднахме пък на страхотни учители. Веселин Фешчиев и Дария Апостолов. И покрай тях те са просто учители в истинския смисъл на думата, които не пестят нищо, не крият нищо, предават занаята с най-голямата любов и ентусиазъм, който може да си представи човек. И така, нали ви казвам, седнах зад стана и съм агаса. Разкажете ни малко повече за спецификата на занаята. Какво правим точно в момента? Значи ние в момента тъчеме черки. Становете ни са настроени така. Първо да кажа за стана. Значи стана е ръчно изработен от един много добър дърводелец, който е единствен в България, според мене. Не стига, че становете му са красиви, не стига, че са здрави. Ами наистина той усъвършенства технологията, т.е. работи се много лесно и приятно на тях. Становете ни са настроени така, че да тъкат дебела тъкан. Но това зависи от някои параметри тук на детайли от стана. И ние тъчем предимно черги от вълна, като с моята приятелка, с която работим заедно, много обичаме да експериментираме с материали. Такали сме от памучен плат, нарязан на ленти. Например, дънките старите, режем, тъчем. Даже тук имам някои стъкано парченце, но не се вижда. Тъчем с канап, с манила, с трико, нарязано на лентички. Сега имаме намерение да тъчем с кожени ленти. И още самия стан дава възможност за много интересни експерименти. Но понеже чергата като предмет в бита, напоследък е леко така, се смята за непрактична вещ,
не бих казала, че нали, хората се избиват да си купуват черги. Затова почнахме да търсим по-различни приложения на занаята, като започнахме първо да тъчем парчета, от които правим чанти. Нали, първо ги шиехме сами, после започнахме да работим съвместно с кожари, които с нашото парче и с тяхна кожа шият чанти. Смея да твърдя, без излишна скромност, че чантите ни са страхотни. Те са уникални, не може да се направят две еднакви чанти, дори да искаме, не могат да станат. Освен това носят тая топлина, която дава вълната и наистина мисля, че се харесват нашите чанти. Сега започнахме да правим бижута с кожа, комбинирани или с дърво. Нали, стремим се към естествени материали да използваме, защото такава е идеята на занаята. И търсим различни приложения, например започнахме да правим полюлеи, така че да може някой като си поръча чергичка да му направим и някакъв полюлея, лампион, нещо такова. Почнахме да правим пуфове, които нали, обличаме в такана кълъвка. И така се опитваме. Тоест приложенията са много. Да, да. Ако може да направим една кратка демонстрация, какво точно правим в момента? Добре. В момента така едно парче за чанта, което ще представлява една дамска чанта, която това е стъкано, ще се комбинира с червена кожа. И така някакси си представям вече чантата. Да кажем за нашите зрители, за тези инструменти. Да. Ами това е хоризонтален стан. Той има задно и предно кросно. На задното кросно е навита основата. Ето това е основата. На предното кросно се навива и стъканата тъкан. Предимството на хоризонталния стан е, че си помагаме с помощта на педали. С тези педали и нищелките, това се казва нищелки, аз успявам да повдигна кончетата на основата, едното нагоре, другото надолу. Натискайки педала, тук се отваря един процеп, който се нарича уста или дзев. Така се казва и нашето ателие, не напразно. И през тази дзев минава сувалката с вълнения конец, който се казва вътък. Така. Сменяйки педалите, кончетата, които са били нагоре, отиват надолу и така се кръстосват вътъка и нишките на основата. По този начин се получава самата тъкан. Това е бърдо, с което нишката се прибира към изтъканата част. Набива се много здраво, много силно се набива. Горе-долу 8 реда изтъкават 1 сантиметър. Ние обичаме да тъчем много дебели тъкани. Просто аз така поставям, че чергите трябва да са дебели и тежки. Сега съм си измислила някакво дезинфекция. За тази конкретна черга колко време ще ви отнеме? Ами, техниката, която в момента ви показвам, е най-лесната и най-бързата техника. Тя се казва лито. Опа, сбърка. Тя се казва лито и при нея се изтъкава най-много 15 см за 1 час. И то при положение, че не си играеш, ето както сега, да сменяш много-много често световете. Това е бързата техника? Това е бързата техника. А коя е бавната? Най-бавната техника е килимената техника или късаната техника, при която не се ползва сувалка, ами се тъче с отделни кълбенца в зависимост от фигурата. Ето тази фигура е такана с помощта на около 25 кълбенца. То се тъче бримка по бримка и се и става наистина много бавно. Горе-долу там се тъче 1 сантиметър за 1 час. И затова и самите изделия, които са изпълнени с тази техника, са по-скъпи. Има други техники, отбирана техника, което ефекта от тази техника е върху изтъканата тъкан,
става нещо като бродерия. Но не е бродерия, то се прави по време на тъканата. И вече има сплиткови жакардови техники, които също са популярни. Така, всичко става много бавно. И това не е само тъкането, процеса на изработването на една черга. Вълната се боядисва ръчно. След това тази вълна трябва да се навие, след това трябва да се изтъче, след това изтъканото трябва да се отдели, да се навържат кончетата, всеки кончета две по две се вързват, за да не се разтъче. И така, просто всичко става много бавно, но когато човек го прави с много любов, не мучиш. А има ли интерес към този занаят? Какви са вашите наблюдения през последните години особено? Определено, убедена съм в това, не само защото се занимавам с тая работа, но сигурна съм, че в момента интереса към старите занаяти, към традициите старите, нараства изключително много. Сигурна съм в това. Интереса към българските шевици, за мен в момента има някакъв бум. Въобще към много неща, които се правят ръчно. Доказателство за това е огромния брой курсисти, които имаме, записани, защото ние не можем да сварим даже да отделим време за обучение. Деца непрекъснато водят групи с деца. Децата наистина искрено се палят се. Така че има надежда. С радост и усмивка пожелахме успех на занаятчиите в очакване на официалното откриване на улицата на занаятите във Варна.